минути. Но първо към оставката на Корнелия Нинова като председател на БСП. Десислава Ризова работи по темата за втората лидерска оставка, която беше подадена заради изборния резултат, както и реакциите на останалите парламентарни партии. Деси, добър вечер. Добър вечер. Наистина Корнелия Нинова се оттегли официално като председател на БСП, но обяви, че ще остане депутат и в 50-тото Народно събрание, макар и обикновен депутат. А междувременно трусовете в дясно продължават също, след като вчера Христо Иванов подаде оставката си като председател на Да, България. Днес последва реакция и от генерал Атанас Атанасов, който обаче заложи на по-мека партийна мярка и каза, че ще поиска вот на доверие от своите съпартийци. Продължаваме промяната, пък в официална позиция в Фейсбук обявиха, че категорично остават в опозиция. Ето общението. След поредния срив на БСП на вота, още вчера младежкото БСП поиска оставката на Корнелия Нинова с огромни транспаранти по фасадата на Позитано 20. Днес тя отговори. Оценявам нашите резултати като катастрофални, поради което поемам политическата отговорност и подавам оставка. Не, няма да напускам парламента, избрана съм от народа и си оставам депутат, макар и обикновен депутат. А на въпрос дали ще се кандидатира пак? В момента не съм кандидат за лидер, а съм лидер, който си подава оставката и се оттегля. БСП свиква националния си съвет, който да избере един от заместник-председателите за временен ръководител. Първоначално се очакваше това да се случи в събота. Малко по-късно ръководството на Позитано се опита да измести датата със седмица. Пленумът трябва да насрочи избора на нов председател и да свика конгреса на БСП. Вдясно, след оставката на Христо Иванов, процесите на оценката първа започват, стана ясно от изявление на останалите им лидери. Аз ще поискам вот на доверие от нашите членове и симпатизанти и ще разчитам на откровен диалог, който да посочи пътя напред. Три неща са ясни. Ще бъдем силна и градивна опозиция. Ще сме най-твърдите защитници за продължаването на европейския модел в България, където богата се разпределят честно. Ще се борим срещу всеки опит за кражба и корупция. Лидерът на Има такъв народ Слави Трифонов се обърна към избирателите си лично. Има такъв народ, има 6% от гласувалите и 17 народни представители в следващия парламент. Това се случи заради вас. Не знам дали е хубаво да носиш отговорност, но аз я поисках и вие ми я дадохте. За което ви благодаря. Заради доверието. А изненадата на вота, партия Величие се обърна към симпатизантите си така. Победа, ваши величества! За мен беше чест да воювам с вас, войниците на светлината. Белите вълци, спечелихме битката, скоро ще спечелим и войната. Днес ГЕРБ, ДПС и Възраждане запазиха мълчание.